Рок механа. Какво точно е този вид рок животно и може ли да съществува то у нас? Екипът на страницата да преброим рок и метал феновете в България се натъкна на този вид заведение в град Варна, където признаваме си пристъпихме прага с леко недоверие. Приятна бе изненадата ни обаче от вкусните храни и хубавата музика, която звучеше. Собственикът на заведението Румен Рачев е категоричен. Такъв вид заведения са трудни за поддържане, но любовта към рок и метал музиката е движеща в този вид бизнес. Рок културата във Варна. Има ли я и как трудно или лесно е да поддържате едно рок заведение в конкуренцията на чалга средата, която не залива от всякъде? По принцип е много трудно. Значи културата специално за Варна от към гледна точка, нали, рок музиката, не че няма, но е много малка. Все пак има доста почитатели на рок музиката. Много хора все още харесват тази музика. Но общо взето трудно се получават нещата. Имате ли наблюдение какъв е възрастовия диапазон, който идва във вашите заведения? Над 35 години. А по-младите? Почти няма. Предварително разговор не разказахте за една ваша инициатива, която ще бъде скоро. Ще разкажеш ли пред камерата малко повече? Значи това е една инициатива, свързана с децата. Това е един по-скоро като всеки месец благотворителен ден. Ще бъде под наслова Детския свят с усмивки. Всичко това нещо се случва в един детски център, Baby Rock се казва, като идеята е, нали, да прерасне в по-мащабно, нали, този благотворителен ден, защото децата все пак си деца, за тях Коледата може да се случва всеки месец, не е задължително да е само на Коледа. Вашата любима рок група? AC/DC. Бяхте ли на концерта в София? И в София, и в Будапеща. Вечерта, в която екипът ни се любоваше на интериора и нестървено пробваше дали ще може да изпие наличния алкохол в заведението, варненският дует Зигзаг допринасяше за доброто настроение в рок механата. Дуо Зигзаг днес свирят в механа рока. Разкажете ни лесно или трудно в моменти, когато се слуша масово чалга в България, се работи като рок музикант? Не е лесно, определено не е лесно. Повечето музиканти в България, които предпочитат да свирят тази музика, която ние свирим, намират начин да излязат навън, извън страната, за да свирят това, което искат. И се радвам даже, че има такива заведения като Red Rock, като Рок, Механа. Още няколко клуба има във Варна, които се свирят рок музика и българска популярна рок музика. Не е лесно, но има посещаемост. Един клиширан въпрос. Преди малко чухме едно ваше изпълнение на Милена Славова с тембър, който наподобява до някъде Роберта. Вашата любима българска група или изпълнител? Моята любима българска група? Те са много. От моето поколение Сигнал, БТР също много харесвам, Щурците. Това са няколко от групите, които много харесвам. Младите слушат ли рок? Да. Определено, категорични. Много млади, младата генерация предимно тук присъства в рока. Сина ми също е отраснал с тази музика, неговите приятели. И защо аз много се радвам, че има млади хора, които харесват рок музиката и рок музиката от 70-те години. Обещахме на персонала на заведението, че пак ще се върнем в рок механа рока в морската ни столица. Така че Шулц, Светлана, всички останали рок механджии, очаквайте ни. И като финал, не успяхме да изпием всичката водка и всички джин, но ние сме упорити.